Всеки човек на планетата Земя без изключение си задава един въпрос. Съществува ли вечен живот? Умираме ли след смъртта? Какво става с нашето съзнание? Милиарди по цялото земно кълбо мечтаят да бъдат безсмъртни. Някои се осланят на Буда, други на Христос, трети поглеждат към Мохамед. В историята на човешката цивилизация от най-древни времена се говори за прераждането на душите. Египтяните първи споменават безсмъртието на човешката душа. Когато тялото умира, тя се преражда в друго същество, раждащо се в този момент. Днес учени от най-уважаваните университети използват стволови клетки, криогеника и дори смяна на носителя на съзнание, за да победят смъртта. Но възможно ли е наистина да бъдем равни на боговете? Джорджия Никола, мой гост, Здравей, добре дошла. Здрасти, отново. Какво мислиш ти за теорията за висши аз? Висши аз на всички е творец. Най-висши аз. Но от друга страна, неговата идея е всеки в тази висша сфера на съществуване, която е самото творение, да има индивидуален план на съществуване, което е индивидуалния висши аз което ние разглеждаме като висшата степен на развитие, което една душа може да постигне. Да кажем, енергията на висшето във всеки един от нас. Е висшия аз. Нас, аз. И сега го има? Да, ние го имаме постоянно, но това дали го проявяваме е друга тема. Ние всичко имаме, цялата Вселена е наша, както и ние сме на Вселената, но избора е много съществен. Дали ние ще изберем да проявим висшето в нас или нещо по, да кажем, ниши. А какъв е плана за прераждането според теб? Плана за прераждането е именно ние да можем да освоим всичките информации, съдържащи се във висшия аз, в една прогресия. В една последователност, в, да кажем, няколко прираждания, ние да можем да добием достатъчно опитности, така че да постигнем висше аз проявен и така да се а, върнем към първия висш аз, който е самият Творец. Тръгвайки от Твореца в началото, създадени по виш образец, ние да минем през всичките опитности, които неговата красота ни позволява да я И така, независимо, че се раждаме примерно без познанието за това нещо, дори без познанието на нали, творец, без познанието за а, виша, аз, без познанието за прираждани, а, ние да можем да добим достатъчно опитности, така че да можем да проявим това в един момент от нашето лично развитие след достатъчно опитности, както и в индивидуалния живот. В едно прераждане, нали, ние имаме една прогресия, едно постоянно, да кажем, освояване на информация. И както в живота на ние растем в познанието си, по същия метод ние растем в познанието си в затвореца в различни прераждания, надграждани. Ако ни освоим нещо, в следващия добен момент ние можем да го освоим. Самите ние ли избираме кога да се природим? Ние, по-скоро се съгласяваме с това. А по-скоро се съгласяваме. Да, примерно, има определени физични закони, които позволяват една душа. Нали, ако разглеждаме прераждането от гледна точка на физиката, които позволяват една душа да бъде природена в а, едно пространство или в едно тяло, или в едно. А, Състояние. Примерно състояние на планетата, което позволява дадена душа да дойде. Така че ние примерно можем да съгласим. Естествено, защото а, небесният творец, който е позволил цялата тая логика на творението, а, ни е дал свобода, той ни предоставя най-различни възможности. Примерно може да ни каже, може да се природиш след 5 години, може да се природиш след 50 години, пък ние каквото си изберем. И двата момента обаче, са подходящи за всички, не само за нас самите, като личностно развитие. Прираждането е сериозна тематика все пак, която позволява, ние, вършайки а, личната си работа, усъвършенствайки себе си, да бъдем полезни и на другите. И ако примерно ние, както възприемаме нали Царството Божие, което определяме като такова, че е по-далеч от планетата, че е в някаква висша сфера на съществуване, в висши трептения. Ако примерно изхождаме от там, че ние тръгваме от там, въпрощавайки се в физическите тела, то ние, когато сме там, са ни представени най-различни възможности, които ние си избираме, коя бихме поели. Но защото има уважение на Твореца към нашата лична индивидуалност, която се дължи на любовта, т.е. ние можем да се съгласим, можем да си изберем и някаква друга възможност, това е щедростта Божия. Да можем да сме гъвкави и да се избираме. Хм. Все пак, защото ако ние, нали, ако всичко е така характеризирано в а, интересата дума съдба, то ние всъщност можем да дори да мислим, че в една гледна точка, ние сме а, ощетени от това да живеем. Тоест ако всичко е предварително подредено, ние може да се считаме, има такива нали, случаи, да се считаме а, за излишни в Божествения план. Тоест какъв е смисълът ние да се раждаме толкова много пъти или какъв е смисъл, нали всичко да е готово пък ние просто да си живеем. Но всъщност точно заради това има една дълбока връзка между свободната воля и Божията воля. Да кажем, Божията воля... Ти ги разграничаваш. Едното е част от другото. Просто. Кое е част от другото? Също те и двете са взаимосвързани, но Божията воля е станала причина за това да съществува свободната воля. Mm -hmm. И затова, нали, е толкова интересен аспектът, че ако, примерно, ние имаме доста възможности за прираждане, ние можем да се изберем и в друго пространство да се природим, примерно. Не задължително на една определена планета. Това е щедростта и мащаба на небесния творец. Но това са все пак дълбоки детайли на механизма с преражданията. Бих искал, бих искал да поговорим за тях и нямам нищо против. Да, те са много съществени, все пак имат приложение. Как така? Защото в нашето предаване не сме говорили за прераждането, но... Как така се случва, кога и къде да се природим? Това е пак по закона на Как така механизма на, на това да, да. прераждане все още не е изучен, не е познат. Все пак... То съществува да. според теб, да? Не само според мен, можем да разглеждаме и абсолютно всички същност духовни доктрини, където това е нещо съвсем съществено. Дали не ще вземем индуизма, дали ще вземем будизма, дали ще вземем Христос, който говори за Иоанн като природение Илия. Той не казва природен, но еврейски език е много интересен език с а, много значителност. Който в едно по-дълбоко приручване може да доби и съвсем друг смисъл. Все пак, това е много нали, дълбоки детайли на нещата, но. В крайна сметка, ние говорим за това, че това са закони на физиката. Дори може да разглеждаме прираждането не като едно духовно явление. А като и, физично. Да, като едно физично явление, в което, примерно, ние имаме един живот, който има продължителност, да кажем 50 години. В този живот имаме количество опитности, които са стигнали до едно ниво. В този момент цялата Вселена функционира, но да кажем, това съзнание, което е било въплатено в дадено тяло, е нужно да продължи вече в друго пространство, защото за даденото пространство той е мисията си, както ние казваме, по духовен начин. И сега твой фокус е върху съзнанието, а не върху тялото не само върху съзнанието, те двете са взаимосвързани. Но ето тук е фокуса, че ако едно съзнание е превъплатено в цяло, природено и родено, или както и да се каже едно и също, ам, завърши мисията си, енергията, използва този инструмент. И вече всичко, което е трябвало този инструмент да получи като опитност и познание и учени на планетата, вече се е приключил, от друга страна е дало всичко, което може да даде на планетата, той се прехвърля в друго трептение друга физическа величина. И тук е момента, нали, който определя къде продължава това съзнание. Примерно ние имаме една а, определена опитност за определено количество години, 50 години, примерно, имаме дадени а, опитности и в момента, в който, да кажем, дойде момента на нашето живот, житейските прекъсни или така наречената смърт, физическа, съзнанието се примеса в най подходящо място. Но не само за всички, нали, най-подходящото място, но най-подходящото място за личностното развитие, примерно, тая душа се е учила на определени неща. Научила ги до някаква степен. И след това, като се примести, примерно, в друго място, дали това ще е Царството Божие в небесата или някоя друга цивилизация, без значение, отива там, където ще може най-естествено да продължи развитието си. А как ще я посрещнат там? по най-естествения начин. Защото тук е също и другия елемент, че не отива само в най подходящото за себе си пространство, но и в най подходящото за всички пространство. За всички кои? За всички в цялата вселена. Иначе не се примества. Това е една игра. Може да го разглеждаме като един постоянен механизъм за най-подходящи позиции в Вселената, където има баланс. Примерно един живот прикъсва, той се премества, отива някъде, но той не отива просто някъде само заради личното си развитие, което го изисква да продължи на тая посока да се развива, ами отива там, където а, ще може ам, да бъде посрещнат по най-добрия начин. Също така. И в двете посоки. И личното най-добро, и най-доброто за всички. Иначе няма смисъл да се премества. Ние сме едно и също съзнание, което сменя вселените, което сменя световете, в които пребивава. Разбирам ли те правилно или? Зависи по какъв метод разглеждаме сътворението. Ние може да го възприемаме като едно нещо, може да го възприемаме и като много неща. Това пак е физика, паралелни светове, а, свързвани светове, съседни светове. Ние имаме всичките, да, божественото в нас. Добре, да упростим малко разговора. Да опростим разговор. да много... малко разговора. <същ> Физически <същ> разговор направихме. Присъствието на Земята, на тази планета, на която сме mm -hmm. в момента, на всеки един човек, е свързано с това, той да не помни предишния си живот. Каква е причината? От една гледна точка причината е това да не се разсейва от мисията, с която той слиза. Една причина. Друга причина е това, че ако той, примерно, достатъчно дълго време работи, изследвайки каква, защо идва на планетата, той естествено ще разбере това нещо. От друга страна, ние всички търсим себе си. Кои сме ние? С къде идваме? На къде отиваме? Защо от сме тук? А въпросът с прераждането отговаря всички тези най-любими, наши най-задавани въпроси. От къде идваме? Идваме, да кажем, от любовта, от твореца, от сътворението, от някъде, от определено пространство, къде сме били преди това. Идваме на планетата. Защо на планетата? Точно защото това е най-доброто за нас самите, а пък и нашата позиция, индивидуална на всеки един човек на планетата, е подходяща за цялата Вселена. Това е много мащабно, все пак. Това е сериозният мащаб на Вселенския механизъм на съществуване. Примерно, един човек не може да дойде на планетата, ако за някого това е неподходящо във Вселената. Не само за хората. Няма как да се случи това. Но някъде в огромното море от информация, което ни залива, срещнах, че имат цивилизации, които могат да контролират прераждането на Земята и да крадат нашите души на път към други светове и да ги използват. Възможно ли е това? Драматургията позволява всичко, но възглеждайки го от първия замисъл, който е божествения, дори да имаме ние такива така възприемани от хората пристъпни действия, те пак са с божествен промисъл. По същия начин и с много хора, които се опитват по някакъв начин да ограничават действията на други хора. Това е свободната воля. Всъщност. Но като се върнем на темата за това, а, че всеки един човек има определена пътека в живота, в която е продължение на други негови пътеки от Във Вселената, ние се връщаме и на това защо ни го помним. Mm -hmm. Примерно, ние идваме с определени изисквания към нас в това прираждане. И ако ние, които, са поставени, които са поставени, да кажем, от небесния творец, поставени са от дълга към цялата Вселена, дори. Изцяло, нали, ние дори някога, в повече случаи, подсъзнателно ги освояваме тях. Имаме ние едно познание, което е при нас в подсъзнанието ни. Работейки за Вселената, работейки за нас самите, работейки каквото искаме да си правим или независимо по какъв начин, това подсъзнателно наше познание за минало, бъдещи, настоящи, се преражда в съзнанието. Преражда не буквално физически, нали? Просто се притворява в съзнанието и тогава става свръхсъзнанието, което има обяснение за всичко подсъзнателно и за всичко съзнателно в живота. Това са дълбоките механизми на душевността в живота. А душите са много интересна тема, за която можем да отделим допълнително време. Предлагам ти да направим малка пауза и ще поговорим за душите след това. Прераждането е само един метод, а онези, които са завършили развитието си, няма защо да се прераждат. Казва учителя Дънов и добавя, ако съвършенните същества или ангел иска да дойде на земята, да свърши някаква работа, те могат да си създадат тяло каквото им е необходимо и в каквато и да е човешка форма. Този ангел ходи на тук, на там, докато си свърши работата, след което разглобява тялото и си заминава за невидимия свят. Откъдето е дошъл. Обратно в студиото с Джорджия Николова. Джорджия, една малка скоба за душите и бих искал да поговорим за доказателствата за прераждането. Душите просто са създадени в една мисия да минават по този път за прераждането, за да могат да освояват красотата на Твореца в цялото изобилие. Душивността, т.е. която ние имаме в живота като фактор, ни позволява всъщност това общение с Божественото в живота. И в символния свят на Божественото, понеже то е много сериозен, нали, като начин на кореспонденция с хората, ние чрез душевността можем да регистрираме божествения промисъл във всеки символ. Как така? И това се получава подсъзнателно. Ние имаме привличане към дадени личности от миналото. Дадени учения, дадени идеи, дадени методи за себе усъвършенстване, но това не е без никакъв смисъл. Душите по принцип се ам, раждат в едни определени комбинации, чрез които се случва работата им да бъде успешна на Земята. А какви са доказателствата, че прераждането съществува? Именно това, че примерно, ако ние разглеждаме прераждането при някой човек, който е много просветлен, като едно на него просто обикновено познание, а за него не е нещо толкова недоказуемо, то просто е факт, който после, разглеждайки го от всички гледни точки на Земята, ние не ни можем да срещнем нито едно противоречие. Пример, имаме една личност, която предполага, че някоя е определена личност от миналото. И по абсолютно всички фактори, които ние можем да опознаваме тази историческа личност, нещата са абсолютно същи и в момента. Дори надраснати, защото, нали, все пак има развитие. Но, т.е. в а, моите лични научни изследвания, се забелязва, че една душа, когато се преражда, тя запазва пропорциите си в визуалното, пропорциите си в поведението, пропорциите си дори в гласа, пропорциите си във всичко, което имаме някакъв фактор, който можем да различим една личност от друга. Примерно, в миналото много от българските пророци, като Слава и Ванга, да са говорили за някои личности, че са природени личности от минали епохи. Но те са го казали просто така, защото нали, с тяхното усещане за заобикалящето сега, това е нещо съвсем естествено, не е нещо толкова нестандартно. И когато ние вземем една такава личност, за която се е говорил, примерно писанията, които са оставени за Ванга или за Слава, ние виждаме, че на някои места е казано, че някой човек е друга личност. Но сега ние имаме две личности в нашето усещане за Вселената. А всъщност това е една съща личност, която в следващ живот нали, се природила, така че да може Ванга да е срещне или Слава да е срещи. И ако ние вземем ръкописа на тая личност, която е по-нататък в историята, или вземем астрологичната карта на тая личност, или вземем нумерологията на името във всички езици на тая личност. Във всички езици? Да, във всички, разбира се, за да няма никакви противоречия. Истината е там, където няма противоречия, където ни прави свободни. Истината ни прави свободни, защото ни дава свобода на размисъл. Няма нещо, което ние да можем да разглеждаме и то да ни пречи на развитието. Това е истината. Където е истината, там и всичко останало, защото най-малката подробност тя е част от истината. Но, т.е. ние взимаме ръкопис, взимаме визуалното изражение на нещата. Примерно, в последно време ми се случва да срещам много личности, които имат подозрения за това, кои са били в минал живот. И по пъти на логиката стигнах до това, че те изглеждат по същия начин, както преди. Отворих програма, сложих една снимка върху друга, с тяхното предположение и се оказва, че пропорциите, които ние имаме оставени математически в миналите епохи изследвани, са абсолютно еднакви. Независимо дали това е статуя, дали това е икона, дали това е картина, Независимо от кой сила е рисувана тая картина, от кой художник. Нещата са пропорционални. Визуално детайлите може да изглеждат съвсем различни, но това пък е и метода, нали, все пак тези е неща да се открият последователно. И т.е. ние взимаме една историческа личност, взимаме 5-6 предположения за... в историята, кой се е прираждал с тази личност. Взимаме в момента, който мисли, че е бил тези личности в миналото, Наслагаме всичките изображения, които имаме на тези 5, 6, 7, 20 личности и всичките едно върху друго са просто едно и също. Но не гадаем ли така насляпо? Не, абсолютно. Защо? Ако аз си изфантазирам, да, че се. съм Карл Велики. Да, разбира се, това няма да е случайно, защото ако вие си фантазирате, че сте Карл Велики, това подсъзнателно ваше предположение, дори шиговито, ще бъде символ, който ще подскази кой около Карл Велики може да сте били, ако не сте Карл Велики. И т.е. истината винаги дава пътеки, които да не доближава до търсенето, до това, което търсим да го намерим. Дори да е най-нелогичното предположение. Но в случая, когато ние разглеждаме изследователски нещата по научен начин, ние ги разглеждаме в много случаи. Ни правим просто един случай, който нали, някой да само съвпаднал изображението. Примерно, някой композитор, който в момента е природен, той е музикант и си мислим и да, в минал живот, може да съм бил този човек. Примерно, а ние взимаме много такива личности, за да може да направим извод, както във всички аспекти на науката, не само от един случай. По същия начин, всички такива личности, нали, които до момента съм изследвала, всъщност сочат а, едни и същи фактори. Всичките имат сходни ръкописи с това, което са били в миналия покърп. Имаш предвид почерк. Да, примерно, ръкописи не е задължително, само и да. а, писмени, нали? може да е нотни ръкописи който mm -hmm. също се запазва. А, също така имат а, м, абсолютно еднакво изражение. Нали? Това е най-елементарното за мен да се получи да бъде, това, че изглеждат по същия начин, когато се насложат снимките. А, също така имат а, особено много привличане към тази личност, която са били в миналото. Това не е случайно ми това е подсъзнателен механизъм за м, добиване на познанието, което стои заключено в подсъзнанието. Подсъзнанието казва, да, тая личност ми прави много впечатление. Трябва да изследвам. Обаче в това изследване не е просто да изследваме някоя личност, а ние така откриваме и самите себе си в този път. И по всички параметри. Истината е толкова широка, че по всичките параметри. И ако ние, примерно, сме хора на науката, бихме търсили не това, какво потвърждава нашите факти, ами какво ни би го потвърдил. И за момента няма такова. Така че всички хора са свободни. Ако могат, нали да изведат друга теория за доказване на това, че не съществува прираждането, тя да бъде един контрапункт на това, че ние нали, доказваме точно обратно в много случаи. От друга страна, примерно, композитори, които са природени в момента, без да са учили композирани, композират. Причина за това, прираждане. А възможно ли е да съществуват едновременни прираждания? Това е вече друга духовна тема, може би по-духовно може да разгледаме, което нали, е наречено вселяване, по-скоро. Имам предвид, че има. А, това са много нали, дълбоки теми, но все пак а, едновременно прираждане има много интересни случаи, в които една душа в стремежа си да прави най-доброто за цялата вселена, а, се приражда едновременно, да, в две различни тела, в две различни личности това има такива случаи. В две или повече? Ми, в да кажем две или повече, да. Аха. няма значение, но то пак става най-подходящо за... Това все пак трябва да е личност, която да може да контролира тези два процеса. Защото това не е лесно и то става разделение на енергията, която е предвидена за едно тяло, две и това е една изключително голяма напрегнатост. Но пък от друга гледна точка всичките неща, които имаме загаднати от духовните учители на предходните епохи, в момента чрез теория за преражданията можем да ги обобщим, включително с извънземните цивилизации, разбира се, без да има някакво противоречие. Разглеждайки ги във всичките фактологични случаи, това са неща, които са пропорционални, математически. Ние и да искаме, примерно, не можем да направим един човек, нямаме тази сила, нали, да направим един човек да изглежда като някого, макар че имаме такива технологии, но и да бъде този някого. Тоест, ние дори да направим някой да изглежда като някого, това ще е само един фактор от цялата личност, която се преражда. Затова, примерно, ако а, ние разглеждаме от всичките гледни точки съвпаденията, които не са случайни, ами са математически доказуеми в нещо време, Uh, можем да съдим, че uh, погледната от всички гледни точки, прираждането вече uh, почва да се разглежда като нещо научно. И да обяснявам много гледни точки, които са неразбрани останали за човечеството. Вероятно този разговор ще продължи и друг път. Да, да, да. То е много сериозно. Благодаря сериозен. ти за участието. <laughs> Благодаря и аз.